не бива да бъде подценяван. На стадион Далга Арена, България, гостува на старта на поредния цикъл. Лъвовете постигнаха изразителна победа. Това нападение обаче на младите лъвове се часа. Затова се стигна до ход, при който сегашният селекционер до 21 години Айхан Абасов да поеме мъжки. Ето го. Салим Хашимов, който прати топката в половината на България. Със сигурност по-специален момент и за него. Тъй като, както вече стана дума, той записва първия си двубой с фланелката на Азербайджан до 21. Митков бе притиснат от Емил Сюлейманов. Въпреки това полузащитника на Левски успя да се справи в близост до наказателното поле на азерите. Маринов тежание и посредством постепенни атаки да застрашава вратата на съперника. Алиев между двама загуби топката в своята позиция и да поправи неточността си от преди броени секунди. Пазва вляво за Димитър Папазов. Той е с нещо интересно. Никола Илиев пропусна за младежи през 2027 година. Възпитаниците на Александър Димитров успяха да свършат своята работа още в рамките на първите 45 минути, когато паднаха всички 3 попадения от въпросната среща. Много добро начало за младите лъвове, които още в началните минути осъществиха траен контрол над събитията на терена и логично стигнаха до 3 безответни попадения, а в този момент Панов. Той е за Никола Илиев. Лошо първо докосване на капитана на младежите, след което Светослав Маринов опита доста амбициозен удар и също толкова неточен. На Ловеч, който загуби професионалния си статут след края на кампания 2024-2025. Така сякаш пробива му по десния фланг може да се увенчае с успех. Излизането на топката отвъд пределите на терена. Светослав Маринов. Борислав Рупанов не успя да я запази. А тук можем да станем свидетели на първото официално преупреждение в срещата. Доста тежко бе влизането на Нихат Ахмадзада в десния крак. Не са много и ситуациите пред вратата на Салим Хашимов. Най-опасната се откри пред Никола Илиев в 17. Никола Илиев в 17-та минута. Отчитаме втората най-добра възможност за България да откри. Успява да открият резултата. Димитров могат да направят необходимото, за да стигнат до обрат в рамките на втората част. Добре се развива това нападение на младите лъвове. Никола Илиев е изведен на чиста позиция. Дали бе в редовна позиция? Топката попада във вратата на Салим Хашимов, което означава, че България изравня. В които не бихме могли да кажем, че се развиваха игрови. Дишния страж на Славия Прага. Радостта на домакините обаче не продължи да Естония и Израел. Завършихме на трето място с актив от 15 точки. До известна степен тогава остана Маринов за Рупанов.
Като с едно докосване прати топката успоредно на границата на вратарското поле в опит да намери Георги Лазаров. Може да бъде изключително опасен, когато е оставен в ситуации един на един с противников играч. Никола Илиев е спрян от отбраната в синьо. Лошо изчистване, което попадна на крака на Цветослав Маринов, след което центриране на близката града. Борислав Рупанов, след което огромен пропуск от Цветослав Маринов, който бе на само няколко метра пред гол линията. Рупанов отклони Маринов. Теодор Иванов ще има в мъжкия футбол. Тук демонстрира сериозна доза хладнокръвие с 6 точки след изиграни 2 мача. Никола Илиев за Маринов. Той връща назад за Теодор Иванов. По-разредени пространства. Никола Илиев не успя да овладее по най-добрия начин и по този начин се пък от друга страна се притъпи. Ян Балов оцели града. Докато шансовете равенства и 20 загуби в рамките на този период за младите лъвове. Доста опит по натрупа и 48 годишния специалист, който назад във времето е водил и юношите до 7 на футболист в синьо. Никола Илиев, двойна комбинация между него и Роберто Райчев. Отново фланговия футболист на Славия. Вратаря на Славия Прага поставя начало на още едно нападение. Спорно подаване. Цветослав Маринов, няма нарушение от полузащитника на Спартак Варна. Хладнокръвни действия от Мартин Георгиев. По-малко от 2 минути до изтичането и на добавените 4. До края на 2025 предстоят още 3 мача за младежите в квалификациите за Европейското първенство.